Здравейте, приятели! Аз съм Вет Петрова и днес ще си направим ето такова сладко малко пиленце. Ето как изглежда. И така, то е плоско. Така. И за целта ще ни трябват, разбира се, станчето, кукичката, с която ще работите. Цветовете, които ще използвате, днес ще се използвам стандартните цветове: жълто, оранжево и черно за очите. Така, ще трябва 2 черни, няколко оранжеви и доста жълти. Нека започваме. Ще започнем с краченцата и човката на пиленцето. За двете краченца взимате едно ластиче, навивате го един път, 2 пъти, 3 пъти, за да станат 4. Ето такива. Така. След което взимате 2 оранжеви ластичета. Така. И прехвърляте навитото ластиче. Този начин. И ето го вашето краченце. Така. Може да се го поправите. Ето така изглежда. Трябва да направите още едно. Навивате едно ластиче 3 пъти. След което взимате 2 ластичета. Прехвърляте. Така. И ето по този начин се получава. И сега ще направим човката по същия начин, както крачетата. На практика едно и също. Навивате едно ластиче 3 пъти. След което взимате 2 ластичета и ги прехвърляте по този начин. Оп. Така, бутате надолу и поставяте. Може да си ги поуправите. И трябва да имате 3 ето такива части. Това са двете крачета и човката. Сега нека направим самото тяло. Взимате първоначално 2 оранжеви, които ще са му отгоре на главичката. Така, могат да се направят и къдравки. Поставяте така по този начин 2 ластичета по средата. След което взимате 2 жълти, поставяте по този начин вляво, след това 2 по средата и 2 отдясно. Сега тръгвате надолу, мисля, че 4 пъти. Да. Един път. 2. 3. 4 и до тук. Сега другия край по същия начин стигате до тук. Натискате надолу, за да после да ви е по-лесно да вземете ластичетата. И ето как трябва да изглежда за сега. Нека направим и средата. Така. По 2 ластичета до ето тук. Така. Сега взимате вашата кукичка и една от трите части. Поставяте ето тук, като краченце. С помощта на кукичката, ако ви е по-удобно. Така.
Ето по този начин. След което поставяте от другата страна другото кръче. Взимате и го поставяте. И така. Сега ще поставим човката, която ще е ето тук. Така. Ето по този начин. Сега ще си направим отново на кукичката крилцата на вашето птиченце. Взимате кукичката и едно жълто ластиче. Навивате го 3 пъти, 2 пъти по-скоро, за да стане 3 ето такива. След което взимате 2 жълти и прехвърляте. Ето по този начин. Така. И ето как трябва да изглежда. Само да проверя дали е така. Да. Ще направим сега и още едно. По същия начин. Навивате едно ластиче 3 пъти, да станат 3 ето такива. Взимате двечки. Така. И ето ги и крилцата. Така. Сега взимате отново станчето и ги поставяте ето тук. Всички заедно. Така, всички части. Взимате и поставяте по този начин. Ето тук. Ако искате, може да си ги направите и по-дълги, но аз мисля, че този размер си е добре. Така. Сега закачате другото от среща. По този начин. И ето как трябва да изглежда за сега. И нека направим очите. За очите трябва да вземете едно черно ластиче и ето тук на второто го навивате един път, 2 пъти, ако искате 3 пъти, ако искате 2 пъти, така. Ето по този начин. Сега от другата страна взимате и си го навивате. Ето така. Малко ще приближа. Ето как трябва да изглежда. Сега ще сложим няколко триъгълничета, за да може да се свържат частите. Поставяте нормално едно триъгълниче. Ето по този начин. След това следващо триъгълниче под това. Поставяте. И сега ето тук долу. Ще поставим малко по-различно триъгълниче. Поставяте отново нормално. Сега обаче взимате вашата кукичка. Взимате и поставяте по този начин. Така. И ето как трябва да изглежда. Сега, за да оправим очите, от едната страна първо, взимате вашата кукичка, без да влизате вътре, само отвън. Взимате всички ластичета и ги прехвърляте внимателно отгоре. По този начин. Ако ви е трудно всички наведнъж, може само едно по едно. Ето, примерно, сега взимам няколко и след това взимам останалите. По този начин, без да влизате отвътре. Само отвън си ги взимате. И ето как
трябва да изглежда вашето пиленце. Сега вече сме готови да работим с кукичката. Така, първоначално ще започнем ето от тук. Така да приближа. Отивате под всички ластичета. Влизате задължително отвътре, почвайки най-отдолу. Така. По този начин взимате последните две. Поставяте отсреща. Внимателно. Ето така. Сега отивате отдолу, взимате последните две, поставяте отсреща. Отивате внимателно под всички. Взимате, поставяте отсреща. Пак отдолу. Взимате. Сега долу. Отива ето на тук. Така. Сега се връщаме. Ето от тази страна. По същия начин до края. Но взимате. Аз го правя по-бързо. Така че не е задължително и вие да бързате. Ако искате да ви се получи идеално. Така, поставяте. До тук. Сега се връщате. Тук нямаме никакво ластиче, просто си го взимаме ето така. То си е захванато за тези. Си го поставяме отсреща. Не пипаме човката, просто отиваме отдолу, си взимаме последните две. Така, само да си ги бутна с пръст, че се сляко много надолу. Така. Последните две поставяте и ето как трябва да изглежда нашето пиленце. Сега тук идва по-трудната част. Трябва да отидете под всички тези ластичета и да вземете последните две. Аз обаче трябва да си ги бутна нагоре. Оп. Ето взеки. Бъдете сигурни, че сте отишли под всички ластичета. Внимателно издърпвате и оставяте ето тук. Сега, ето тук взимате последните две и ги прехвърляте отгоре. И ето как трябва да изглежда. Сега може да го вземете и да опънете леко, за да се стегне. Сега вече сме готови да го махнем от станчето. Нашето птиченце. След като го извадите от станчето, трябва да изглежда по този начин. Сега, разбира се, трябва да си направите труда да си го оправите. Главичката, така отгоре. Задължително е да си го оправите. Разбира се. Отзад то се вижда, че не прилича на нищо. Да, затова се държи по този начин. Така. Хубаво. Всички страни си го оправете. И така. Сега, ако искате вашето бебе пиленце да си има къдрава косичка, нещо подобно, перчемче, може да вземете едно ластиче и ето по този начин с пръсти да го позавъртите така и се получи ето нещо такова. Взимате ластичето
този начин с пръсти го въртите. Горе-долу се получава. Така. Ами ето. Надявам се видеото да ви е харесало. Очаквайте още неща от мен. И за сега, довиждане!